Това е AXKit MoveKit, едно от най-сигурните столчета за кола на нашия пазар. Преминало е най-тежкия краш тест и се ползва само обратно на движението. Аз съм Милена от Деца на борда и сега ще ви покажа всичко важно за това столче. AXKit MoveKit е предназначен за деца от 61 до 125 см и 36 кг, което ориентировъчно е около 6 месеца до 6 години. Монтира се с автомобилния колан плюс допълнителни анкерни колани. Единствената функция на столчетата за кола е да предпазват живота и здравето на детето ни в катастрофа. Именно за това е най-важно първо да говорим за безопасността. AXKit MoveKit се ползва единствено обратно на движението, като по този начин осигурява възможно най-голяма безопасност за детето, което пътува в него. Столчето е одобрено по най-новия регламент R129. Това е задължително тестване и има за цел да провери базовото ниво на безопасност. По-важното е, че столчето е преминало успешно и най-тежкия краш тест в света – шведския плюс тест. Само някои столчета обратно на движението са способни да го преминат. До сега нито едно столче по посока на движението не е издържало плюс теста. При този тест скоростта е по-висока, спирачният път е изключително къс, а това води до много по-тежък удар. Критериите за натоварванията в областта на врата са изключително строги. Плюс тестът е доброволен тест, а столчетата, които се справят успешно в него, обещават, че вашето дете няма да бъде изложено на животозастрашаващи натоварвания в областта на врата в случай на челна катастрофа. MoveKit е нещо като по-малкият брат на MiniKit 4. Двете столчета имат много прилики, но и някои разлики, които правят MoveKit малко по-бюджетен вариант. MoveKit идва с подложка за бебета и малки деца, която се отстранява, когато те пораснат. Когато децата стават по-високи, подглавникът се вдига по-високо. За целта трябва да разхлабите коланите и да издърпате ето тук. Това е максималната височина на подглавника, която е подходяща за вече пораснали деца, около 6 годишна възраст. Протекторите на коланите са гумирани от долната страна. Това спомага коланите да седят на мястото си на раменете и да не се хлъзгат под дрехите. А сега ще ви покажем как да монтирате AXKit MoveKit в колата. AXKit MoveKit е много сходен като обем с MiniKit. Седалката е бутната напред, за да имаме достатъчно място. При MoveKit коланите, които ще закачим за релсите на предната седалка, идват закачени за столчето. Откачаме ги, ето такава е кулката. Когато издърпаме частта, която няма ушенце, променяме дължината, скъсяваме колана. Натискаме, държим сивия бутон и дърпаме края с ушенцето, за да удължим колана. Трябва ни по-дълъг за монтажа. Сваляме и другия. И нека да видим как се поставят тези колани към релсите на предната седалка. Взимаме частта с ушето, пъхваме я под релсата, изтегляме, гледаме да не го усукваме, промушваме частта с куката и изтегляме. Същото правим и от другата страна. Промушваме, изтегляме, сега промушваме частта с куката, изтегляме. И сега сме готови да монтираме столчето. Обръщаме го в посока обратно на движението. Единствения възможен монтаж за това столче. И преди да го монтираме, трябва да определим дали искаме то да е по-изправено, обичайно за по-голямо дете, или искаме да е по-полегнало, обичайно за по-малко дете. Ако искаме столчето да е по-полегнало, изваждаме
ето този крак. Позиционираме го в средата на седалката. Това, което аз ще направя, за да улесня малко себе си, ще извадя леко крака, за да пази столчето от преобръщане. И така. Откопчаваме в основата при краката. Ето тук. Вътре има щипка, същата като при мини-кит. Отваряме щипката и сме готови да промушим колана на колата през нея. Изтегляме го максимално. Ето така, държейки го и горе при катарамата и долу, за да ни е максимално лесно да не го изпуснем и да имаме достатъчно дължина. Аз извадих почти напълно колана. Той минава през дупката, която е отцветена с зелено, минава през отворената щипка и излиза от другата страна през същата дупка. Щракваме го в колана и сега трябва да изтеглим хубаво колана, за да е той максимално стегнат. Първо го изтеглям от тук, след което дърпам другата му страна. Дърпам, издърпвам и в същото време натискам столчето. Когато преценя, че няма на къде повече да стягам този колан, закопчавам щипката върху него. Готово. И мога да закопчая този цип. В тази част вече сме готови. Сега се връщаме отзад при коланите, които са към предната седалка. За да не ни пречи този крак, го прибираме. Столчето вече няма как да се обърне, така или иначе. Взимаме колана и го закачаме там, където той си беше в началото. След което изтегляме. Взимаме другия колан, закачваме го на същото място от другата страна и изтегляме. Сега. Тук вече, за разлика от мини-кит 4, който се самонатяга, тук трябва да разчитаме изцяло на своята сила. Изтегляме колкото можем, за да е максимално здраво опънат колана. Последното, което правим тук, е да изтеглим крака, докато той щракне. Това, което остава да направим сега, е да сложим страничната защита. Сега, след като вече всички елементи по монтажа на столчето са изпълнени, остава да върнем предната седалка на мястото й. Определяме хубав наклон и бутаме седалката назад, докато тя докосне столчето. Важно е да го докосва, но в никакъв случай да не го бута. И сме готови. Несъмнено основните плюсове на MoveKit са удълженото ползване обратно на движението и успешно преминатият плюс тест. А монтажът е улеснен в сравнение с предишни версии. Като минус можем да посочим това, че е малко по-обемен. Но това се отнася за повечето столчета за кола, които осигуряват ползване обратно на движението и за по-големи деца. Друг минус е, че за да определите наклона, трябва да демонтирате столчето. В заключение можем да кажем, че AXKit MoveKit предлага много добра защита за дълъг период от време на сравнително ниска цена, което го прави страхотен избор за родителите, които нямат претенции за различни екстри, но искат да осигурят възможно най-голяма безопасност на детето си. Ако намирате това видео за полезно, харесайте ни, абонирайте се за канала ни и кажете на приятели за нас. Благодарим за гледането и не забравяйте, винаги закопчавайте детето си в столчето. Това може да спаси живота му. Бла-бла. Борис. Милена Слешана. И тук има някаква феноменална анимация. Глупости. Глупости. И аз преди си поемам въздух. Водичка? Не, аз не пивам. Бъдеш пива. Най-добре е да прочетете в инструкциите на автомобила. При по-старите автомобили, които нямат ПП,
е възможно да няма възможност. Що за тъпа реплика? Готови ли сте, колеги?